Терапевтът от Елена Алексиева, Народен театър, Една седмица страсти от Любен Босилков, Драматичен театър Георги Милев, Стара Загора, Зазидените от Ясен Василев, Младежки театър Николай Димов. Тази година Фондация Скеер присъжда още едно голямо отличие, което обявяваме днес. Това е почта на Скеер за творческа чест и принос в развитието на театралното изкуство на професор, доктор на филологическите науки Александър Шурманов за превода, направен с повече от 20-летно творческо посвещение на четирите високи трагедии на Шекспир: Гамлет, Отело, Крал Лир, Макбет.